басейни или шарапани. Една правоъгълна и две кръгли. С процепа, който води насам и изтича нататък. Ето тук вече и слънчевите кръгове. Стара винарна. Тодор току-що с тая пръчка провери дълбочината на... Не се стигало дъното, ето ги кръговите. Добре, че се съгласи ти тази сутрин да дойдеш. Аз направо съм на кефен вече. Каква глупост щях да направя да не дойда? Абсолютно. Ето е там жълта река. И... Да. Някой го е пробвал. Имало... нивите на село Биволяни. Ето. Христо Тодев си пуши цигарата в едно малко тронче там. Не пуши ли?